Казват, че чудесата се случват само на тези, които ги пожелаят. В една слънчева панелка в столичния квартал Гоце Делчев невидима, но разумна сила слиза от небесата и твори чудеса. Само с няколко сеанс. Мнозина са получили изцеление в дома на пенсионираната счетоводителка Леля Вера Тодорова. Сега ще ви се види странно, но ето как става това. Репортаж на Гери Маринова и Владо Балкански. На много хора съм помогнала. На много. Не мога да кажа, че съм била прекалено много набожна. Някъде от 45 години нагоре почна подготовка по мене. Усещах присъствие. И вече като наближи 55-та ми годишнина, тогава вече усетих, че операция отзад на главата, операция на сърцето, тук отпред, ако виждаш, има още разрез, седи. Да, на много места по тялото. И присъствие усещах. Даже една нощ тук бях остригана от едната страна, ми нямаше косата. Да, но коса наоколо нямаше, само тук бях остригана от дясната среда. Имаше ли белек? Какво беше? Не, нямах белек, само част от косата ми нямаше. Тогава имах повече коса на главата, да. И личеше, че няма част от нея. Но никъде не намерих косъмче в крилата, в леглото. Как си обясни всичко това? Аз вече ги усещах, знаех. Ръката ми почна да пише, да ми се обяснява, да не се притеснявам. Свети Иван Рилски първо ми написа едно послание още в началото. Вере, от дълго време съдбата е решила ти да бъдеш източник на слънчева енергия от земен произход, която служи за мост за преминаване от вашето измерение в нашето, където успешно лекуваме всички земни болести и се стараем да ги изкореним. С тебе сме всички свети, много те обичаме и много те пазиме. По-нататък ти лекуваш не само тялото, но и душата на човека и го подготвяш за следващите прераждания. Ние, вика, сме събрали целият полезен енергиен потенциал на всички лекари и светила, които са живели на Земята. Независимо кой кога е живял и кога е починал. Ти имаш, вика, на разположение, като видиш лявата ръка, един космически кораб с 3 седмици. Да, и с самото дигане, вика, когато трябва, вика, да се прави операция, да се правят изследване, всичко, вика, се прави на този кораб, който е на твое разположение. Там са лекари, там преглеждат, там е апаратурата и да, вика, на такова ниво ви се правят изследвания, вика, че на вас е на фантазията. И след това почта да ми пише Исус Христос, Света Богородица, да ми се подписват, да ми дават напътствие, да ми казват и така. Като първата тетрадка беше, ти трябва да бъдеш спокойна, ти трябва да бъдеш много спокойна, трябва да бъдеш напълно спокойна. На никого нищо лошо няма да се случи. Втората тетрадка беше, обещавай. Аз сега обещавам, че винаги ще служа на Бог, винаги ще вървя по Божите пътеки, винаги ще правя това, обещавам това. То се пише и след това четеш. И третата беше, аз сега искай. Разбираш ли? То беше много силно, неудобно даже да го кажеш. Искам да имам силата на Христос, славата на Света Богородица, волята да свети мина. Когато има операция, мене ми посинява ръката. Лявата ръка ми става синя, тъмно синя. Да. И знам, че има операция и даже поглеждам, като почне някой да свива вежди или да охка. Само викам спокойно. Да, мине и после отвори очите, се едно нищо му няма. Моята задача не е толкова трудна, те много ми улесниха с всичко. Мене е само да дигна лявата ръка в тая поза. Да дигна ръката и всички включват. Гледаш един вече клекнал, другия полетял вече нагоре по това и засрала, друг лежи в операционна го. Той самите пациенти си виждат какво се прави. Аз не виждам какво правят на тях. Те си го виждат повече от мене. Дори и те си контактуват понякога с тях, задават си въпроси, питат, отговарят им. Който почука на вратата, на всеки трябва да отвори. Защото ми е много мъчно, като не мога да помогна. Много страдам. И Свети ми да ми пише, вика, Вере, никой няма да връщаш. Човек, докато диши, има надежда. Имах един с Бехтерев, Кирчо. Той даже почна да пише и той получава информация.
Наведен беше додолу и главата му беше залепена за рамото. Като го захвадаваме, той Кирчо, давай, работа по него, пищи, от болки, изправяме. И Кирчо го изправихме, и главата го изправихме. Много е, нали, тая жена с глаукома, с кьорова, да не вижда, сестра я водеше. На такова го тук и вчера, и днеска жената ти казва, аз виждам от вчера, а днеска вече виждала и прашинките по тротуара. Да. Може и за 2-3 сеанса, може и за повече. Да. Има някой не спал години наред. Да. Само някъде малко да бръднеш, явно интервало, с един път мога го правиш да заспи човек. Това да се освободиш от твоя здравословен проблем е най-малкото, което може да ти се случи. Значи тук ти се случват много по-големи неща. Променят ти се абсолютно възприятието към света, към самия себе си. И постепенно ти се оправи и проблема. Ти вече не го мислиш и забравяш за какво си дошъл. В крайна сметка всичко се нарежда и се оправи. Добре, твоите възприятия как се промениха? Ами, не знам, не мога да кажа как. Просто изведнъж почнах да се усмихвам, да ставам повече зарна и така хората ми го казват. Възприятието ти към живота почва всичко ти се обръща. Смисъл, ставаш по-доволен от живота, по-добър, ставаш Живееш го по-пълноценно? Абсолютно, да. Живееш го по-пълноценно, по-си добронамерен. Много силата е, много голяма, енергията е много силна. Дали каза, за мен няма разстояние, няма нищо. И сега, ако се помоля, стига да сте изчистени, готови да сте идвали при мен известно време. Да, само да се помоля, малко ти ме как ти е за тебе. Герган. Така, Гергана само да кажа, сега Гергана да качиме някъде горе да види храма в астрала и веднага ще се пресещам. Само да дигна ръката и ви качвам. Аз съм не само за България, аз съм за цялата земя. Де ще има българин по света, само като му каже трите думички. Господи Исус Христос, Света Богородичко и ти ли или Вера, моля ви, помогнете. Ние почваме веднага да работим по вас. На няколко пъти споменаваш Свети имена. Защо ти е толкова любим? Защото той ми отвори учителят, се вика. Как? Ами там, като аз първо почнах него да го съмнувам на коня, да ми показва, че тук трябва да построиш на това место. Мястото, на което ти трябва да построиш храм. Да. Имам всичко, аз имам разрешение за строеж. Всичко съм направила самичка, всичко. Къде е мястото, Леле? Край Гоце Делчев, село Балдево се казва. Той е между река Места и селото. Не е много далеко от селото, но извън населено място. Местността се казва Ратиките. И точно там е посочено точно къде трябва да бъде. Там ще е един енергиен център, то не е само, че ще има една черква. Той ще бъде с цел лечение, с цел обединяване на религиите, защото вратите ще бъдат отворени за всякаква религия. И така е даден тук и по проекти, зато и те ми избраха архитекта. Правим си сега, с една момиче от Божурище, Анита, да, седи тук в ъгълчето, тая табуретка там беше тук в този ъгъл, нямаше ги ти работи. И както по време да сяда, Лелю, Вере, бързо, вика, дай да пиши, вика, Свети Николай, че отворя застада пред мен и каза да запишеш името на архитекта. Димитър Андрейчев, вика, не забрави, пиши го. Един ден ми се обадиха по телефона отдолу от пропуска. Може ли да дойдем нещо да поговорим? И така, както вие дойдохте в този кабинет, така и тя. И ми обясни, че моето име е посочено с више и другото е, че аз трябва да проектирам една черква. Работейки върху този проект, архитект Андрейчин, отговорихте ли си на въпроса защо точно вие? Не можах да си отговоря, наистина. Защото то всъщност ето е идеята. Ама може би до тук някъде спират и моите, как да кажа, моя принос. Това, което ми се случи с този проект, с тази заръка, както я нарекох, и с Лея Вера, просто в много отношения ми
повлия да бъда да вярвам повече, така да го кажа. Тук много идват, искат, ама не знаят как да го поискат. И много трябва да се работи още по нас. Много. Много трябва да се чистиме, много сме замърсени. Много. Свети Беда ми е писал, вика, Вере, на вас хората, вика, много ви преши психиката. Тя, вика, ви е дадена, тя да служи на вас, вие да я ръководите. А вие, вика, допуснахте обратното. Психиката ви ръководи, вие служите на нея, оттам, вика, ви идват и неприятностите, и болестите, и всичко.